А сега ни предстои да се срещнем с още един човек, който има отношение към днешния празник и също мечтае. Мечтае истински и постига мечтите си. А с това успява да накара десетки детски очи да засветят от щастие. Яна Лебедева е млада жена, която е посветила свободното си време да предава нататък, да предава таланта, своето внимание и любовта си на децата в село Петково, област Елин Пелин. За да ни разкаже повече за нея сега, ще поканя при мен поръчителят в историята й – Румяна Желева. Здравейте! Много ми е приятно вече лично да се запознаем. Заповядайте. Заповядайте. Добре дошла в студиото на Предай нататък, Румяна. Благодаря ви. Откъде се познавате с Яна? От колко време сте близки? С Яна се познаваме от повече от 4 години. Ние сме семейни приятели. Празнуваме заедно най-различни празници, рождени дни, именни дни, Коледа. Що за човек е тя? Яна е направила школа в село Петково. Тя използва читалището, което е налично в селото. Наела е залата със собствени средства и организира школа по танци. Тя е професионален танцор. Малките момиченца просто я обожават. Това, което видях в нашата среща с тях. За момченцата организирала школа по карате. Между другото, тя има черен колан по карате. Предлага професионални занимания на децата. За възрастните дами йога. Много са посещавани нейните занимания и всичко, което прави, го прави безвъзмездно. Искам да кажа, че аз съвсем случайно разбрах за това. Тя не се е хвалила, много е скромна. На един 8 март бяхме в тях на гости и група деца звъннаха на звънеца. След това чух детски песни. Тя влезе разплакана с един огромен плюшен мечок. И разказа тогава историята всъщност за нещата, които прави тя за тях в село Петково. Ние сме, аз казах, много отдавна приятелки, никога не е споменавала, нито е разказвала, просто имахме такава среща и такъв контекст, в който тя сподели всичко, което прави. Че тя е работещ човек, който намира време за тези свои занимания. Да. И тя работи на пълен работен ден, 8 часов работен ден. С каква идея ни потърсихте, Румяна? Аз ви потърсих с идея наистина доброто, което прави, предава нататък. Има нужда от малко помощ, от малко добро също. На една от нашите срещи след 8 март, когато аз разбрах за всичко, което прави, тя сподели, че едно от децата е паднало и си е щупило зъбчето. И тогава ми разказа, че всъщност условията, в които тренират, не позволяват да имат професионални тренировки. Няма огледала за момичетата, няма тъй нареченото татами за момчетата, които играят карате. И аз си попитах каква сума долу-горе и трябва и това, което спомена, реших, че няма как ние двете да го съберем. И затова ви потърсих, ако може, ако се намерят добри хора, които искат да помогнат това добро да се разпространява, то да види бял свят и да се разпространява. Предлагам ви сега да избягаме от шума на големия град, за да се потопим в един нелек, но щастлив и изпълнен с бъднати малки мечти живот в село Петково. Запознайте се с Яна Лебедева и вижте как едно добро е в състояние да породи искрено щастие в детските очи. Започва историята, на която дадохме името Яна в огледалния свят. Здравейте! Яна? Да, съм. Много ми е приятно да се запознаем, Яна. Вие сте героиня в Предай нататък. Много благодаря. Може ли да влезем? Мерси.
Яна, как реши да напуснеш София и да се преместиш в село Петково, община Елин Пелин? По принцип с приятеля ми, с когото живея, бяхме решили да си намерим къщичка далеч от София. В смисъл не много далеч, нали, близо, но просто не искахме да живеем повече в напрежение. Всеки знае колко е мръсно в София и хората са напрегнати, студени. Въобще явно не е за нас. Може би в продължение на 2 години търсихме къде да се установим и накрая съвсем случайно дойдохме в това село. Много ни хареса една интересна ситуация. Първото нещо, което направихме, беше да питаме една жена, продават ли се къщи тук, и тя каза: най-добре влезте в кръчмата, там ще ви кажат. Влязохме в едно магазинче, замирисани на шкембе-чорба. Ние много обичаме, седнахме, изядохме по една шкембе-чорба, разбрахме, че тук има къща, която се продава. Тази къща? Да. И факта, че много ни беше вкусна шкембе-чорбата, решихме, че просто тук ще останем. Това в кръга на шегата, нали? Но това си беше една от основните причини. Имате ли градина? Да, научих се да произвеждам абсолютно всичко. И Още какво на първата произвеждаш? година. Домати, краставици, всякакви зеленчуци. Получават ли ти се? Да. Само тази година не заради дъждовете, но иначе ми се получава. Страхотно. Рядко ходим на пазара. Леле, звучи невероятно. Много е хубаво. Въобще, аз също се чудя откъде е цялата тази мания в селския живот за мен. Не знам. Айде, Матилда. Пили, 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 пили. Доколкото знам, приятеля, с който живееш сега, е имал семейство преди теб. Ти самата си разведена. Имате деца от предишните си връзки. Някои от децата живее ли с вас? Да, синът ми живее с нас, Марио. Той е на 16 години. Не е ли против да живеете извън София? Не е против, но за него наистина е малко по-трудно. Тук по-трудно може да намери общ език с децата, които са на неговата възраст. Къде учи Марио? В Ломоносов. Това означава, че пътува Пътува абсолютно всеки ден, да. Сам? И ми самичък. С градския транспорт? С междуселския, междуградски транспорт. И междуградски. Какво би ми разказала за себе си преди идването ти в това село? Какво да ви разкажа? Най-обикновен човек съм. Човек, който обичам да се занимавам с танци. Обичам спорта много. Иначе, като нормален човек, си работя. Каза, че обичаш спорта. Спортувала ли си някога активно? Да. Аз още от малка се занимавах с лека атлетика. След това се изкуших с женския футбол. След това вече в училище каквото предлагаха. С това съм се занимавала. Ходила съм на езда. И сега последно, с което съм се занимавала, е с карате. В една школа в София. Първо в началото идеята ми беше просто да се науча на някои техники, просто е така за удоволствие, след което ме обхвана манията да взема черен колан, направих го, слава Богу, успях. Браво! После пък реших, че аз трябва да се състезавам и това постигнах. И вече накрая реших, че съм постигнала всичко, което съм си мечтала в това отношение с каратето и прекъснах. Голяма грешка. Едно коте ми се катери по гърба. Самба. Може как да взема да не ви Готово. Върна се. И така. След това моите инструктори, разбира се, много ми се караха за това, че прекъснах. Обземе вълна танци. Започнах да танцувам латиноамерикански танци. Имам предвид салса по-скоро. Тогава беше навлязла на мода. И записах се в една школа и беше много хубаво. Дълго време играех, излизахме на сцена. Това беше голямата ми мечта, естествено. Да отида на състезания и по салса. И? Отида ли? Да, благодарение на моя инструктор. Мога ли да го спомена? Естествено. Раул Торес, разбира се. Страхотно. С каквото и да се захванеш, ти се отдава с лекота. А каква е професията, от която се издържаш? Работя в една фирма, която се занимава с архивиране на документи, обработване. И още взето работа малко на компютър, на бюро, но пък доста интересно. Доста интересно, помага ти да се развиваш много.
Доколкото ми е известно, тук в селото си доста всеотдайна преподавателка по карате и танци. И това ли сте разбрали? И доколкото разбрах, го правиш изцяло на доброволни начала. Как успяваш? Понеже, нали, когато се преместихме тук вече и нямаше възможност да пътувам постоянно до София, за да си ходя на уроци. И си пусках музика на двора. И това беше лятото. Пускам си музика на двора и си танцувам сама. И дечицата тук, които са в селото, момичетата, чуха и влязоха един ден. Бяха 3 момиченца. И хайде да ми научиш, моля те да ми научиш, много ми харесва. И аз им казах, заповядайте, когато искате, идвайте вкъщи и ще репетираме. Добре, но лятото лесно на двора и зимата почнах да ги прибирам тук. Да. Не е много широко, но махахме масата, освобождаваме, пускаме си музика. Аз нямам касетофон или нещо такова и им пусках, може да е малко смешно, но на телефона си бях записала малко музика и им пускам. И така учихме стъпчици. Добре, обаче един ден на вратата ми викат отвън деца, обаче не им познавам гласовете. Оказаха се момчета, една група момчета. Желаеш? Които ми казаха, Лелю, Яна, не е честно. Не може момичетата на село да танцуват, а ние да нямаме занимания с тебе. Трябва да измислиш нещо. И аз ги питах, викам, добре, търсиме партньори за момичетата. Не, ние знаем, че ти тренираш друго. И по този начин се хванах с тях по карате. Почнаха да идват много деца и аз вече нямаше и как да ги събирам тук. И тогава се стигна до това да помоля нашия кмет, ако има възможност, там където в селото танцуват народни танци, ако има свободни дни, да ми позволи да ползвам залата. Първи ми спомен от Яна, запознахме се през 2012 година и предложи да направим за дечицата карате клуб и клуб, който за спортни танци. Казах, че ще й помогна с каквото мога и да разчита на мен. Имате ли тези специфични постелки татами? Татами? Не, нямаме и наистина аз много исках да си намеря, защото може би някаква втора употреба или нещо такова, защото залата, в която играем, там е цимент, плочки всъщност, твърдо. Имахме вече 1-2 случая с счупено зъбче, падайки. От упражненията, то не че смисъл не са се били децата, да си помислите, че хора да ги пребивам там. Да, при упражненията, като се хлъзне някой пада и се получават много неприятни неща и аз тогава ги спрях за известно време. Те се сърдат, родителите се събраха, решиха, че ако може някакси, нали, да съберем някой друг лев и да си купим татами, поне за тренировките по карате. Но за сега още нищо не сме постигнали. За залата, в която танцувате и тя е една обикновена зала. Единственото нещо, което вътре много ми липсва, това са огледалата, защото е много важно, когато един човек танцува или тренира, да може да вижда себе си отстрани. Защото едно е аз да казвам, изправи си краката, позицията, но те като не се виждат, не могат да преценят, нали, дали се справят. И това е единственото нещо, което бяхме го обсъждали с кмета това, евентуално и общината да ни помогне малко, но ние се водиме самодейци, т.е. не сме към общината. Те ни помагат, нали, все пак отстъпиха ми читалището, ползваме вода там за дечицата, но това е, че не е спокойно, когато нямаме всичко необходимо и сега съм започнала да си събирам парички. Ти? Да. И те помагат по-малко събираме. По 2 лева горе-долу. Който може да даде, по 2 лева събираме с децата. Как намираш време за всичко да ушиеме и костюмчета. Намирам, то ми е в сърцето, аз не мога да се откажа от това. Никога няма да се откажа. И слава Богу, че и приятелите ми, нали, той ме подкрепя много и казва, че това трябва да го продължа така или иначе. Мога да си представя колкото обичат всички тези деца. Изразяват ли благодарността си? Да, постоянно получавам рисунки, картинки, идват тук при мен непрекъснато и така. Децата приемат това нещо с голямо удоволствие
И според мен са много щастливи, че има някой, който, като Яна, който да се занимава и да им организира такива работи. Казвам се Виолина. Моите две дечица тренират карате при Яна. Момченцето карате, момиченцето танци. В Яна ме впечатлява нейната енергия, всеотдайност. Много обича децата. Добър педагог е. Яна за мен прави впечатление. Това, дето много обича децата. Не ги дели по нация. Обича всичките деца и се грижи за тях. Като сякаш са нейни деца, така ги обича. С другите родители сме се събирали и сме говорили, че е хубаво, че Яна дойде тук и измисли така просто децата да се занимават и с нещо друго. Вместо децата да скитат по улиците, да играят, да се карат и да се бият, тя го измисли така, че всички да предават талант на децата, да ги учи на нещо. И много сме щастливи за това. И не взима пари, тя го прави за добро. Просто се надявам и моето дете някой ден да стане като нея, разбира се. Приветствам го като идея от нейна страна, че се ангажира да се вземе с това нещо и да помага на децата да се развиват. И имам чувството, че всичко това страшно те зарежда. Много. И осмисля живота. Много. Аз не мога да живея без това. За какво мечтаеш? Всичко, което си мечтала ли си постигнала? Ами, мисля, че да. Мисля, че да. Значи това, което най-много исках да се занимавам с децата извън това, че ходя на работа. Искам вкъщи всичко да ми е спокойно, искам всичко да ми е наред, да получавам обич. Такава, каквато получавам в момента, може би никога не съм получавала от всичките тези хора тук. Но мисля, че това е. Това е. И не искам да спирам да се занимавам, да преподавам тук. Радостта на дъщеря ми ме кара и аз да се чувствам прекрасно. Като виждаш детето си, че е щастливо и ти си на върха на щастието, разбира се. Благодаря ти, Яна, обичам те. help me find my way. Lost, never found. Hide your secrets, settle down. I am young and I am naive. Tell me something I will believe. Burning to my eyes, like the usual shades of grey. Help me find a way. Mother, can't you help me now? Cause I've been drowning in the sound. Lying on the motorway, writing songs and wasting away. Feel
ми харесва залата. Огледалата много ми харесват. Доста станала хубава, не е същата като преди. Преди, като го нямаше татамито, нямаше ги огледалата, не беше кой знае какво. Сега е по-хубава с татамито и огледалата. С татамито няма да има повече пострадали и на огледалата, като се гледаме стойките, ще сме по-наперени. А като нямахме огледала, прегърбени бяхме, а сега е друго. Не е същото. Яна не е, че ще бъде щастлива. Яна просто аз опасявам да не стане и по-зле работа, че тя е толкова развълнувана, толкова е напрегната. Това го сподели вчера с мен. Много ще е щастлива. Яна, здравей! Добре дошла, радвам се да те видя. Благодаря. Ти си подготвил да пътуваш надалече ли? Не. Не знам, да. Сега си само тук в селото, в близко, по-нататък по-далече. Сега заповядай вътре да видиш каква изненада сме ти подготвили. Благодаря. Може да бъде истина. Точно питах къде са ми децата. О, Слънчан! Дай, ела. О, няма да ми стигнат целувките днеска. Дай, едни мънички. Малки целувки. Малки слънца. Мои. Много благодаря за изненадата. Виж, аз какво съм ти направила. О, страхотно, миличка. Благодаря, мило. Благодаря. Виж, вижте какви красиви подаръци имам. Треперят ми ръцете. Благодаря, слънчица. Имаме си татами. Какво е това, момчета? Татами! Мисля, че подстената ми е. Момчета, тук на... Боже Господи, не мога да повярвам. Не се сетя. В момента тази зала се промени коренно за мен. Много е простичко да се постави едно татами, едни огледалца и се решават нещата. Да, но не е така. Това е една моя безумно огромна мечта, която се опитвам от много дълго време да осъществя. И сега просто дори не мога да повярвам, че това е факт. Искам да ви кажа, че от тук нататък репетициите ви мисля, че ще станат много строги, с поглед в огледалата, никакви криви фигурки, никакви криви телца, никакви сгънати коленца, никакви дупета назад и така нататък. Разбрахме ли се? Да! Ами, какво да кажем, деца? Благодарим за всичко това. Не знам на кого, обаче... Благодаря! Честно казано, толкова съм развълнувана, толкова съм щастлива, че в такъв момент думи може би не мога да намеря. Освен едно огромно благодаря. Аз съм човек, който в живота си не съм имала много мечти, но смело мога да кажа, че колкото съм имала, толкова съм постигнала. Тази обаче някакси ми дойде малко изненадващо. И все пак е една моя мечта. И все пак тя се сбъдна. И все пак ние вече имаме истинска зала. Яна, сега има още една изненада за теб и за децата. Погледни нататъка и ще видиш кой ще излезе. Не може да бъде истина.
Ръчете Сейза, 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 всички долу, всички долу, долу. Жой! Ей! Сесей! Ей! Окей, ей! Много ни хареса демонстрацията на каратистите. Много беше яко. С вашата треньорка се познаваме доста отдавна. Някои деца те не познават сина ми, дъщеря ми. Вие сме заедно на лагери. Благодаря, Къртя. Дисциплина и отговорност. Това е също карата. Най-малкото нещо, което съм очаквала да видя тези хора, въобще да видя някаква демонстрация по карате. Още повече, че се оказа... Всъщност аз започнах да ги гледам, много се развълнувах, естествено се разплаках, но в един момент започнах да припознавам лицата на някои от тях и се оказа, че те са били мънички точно колкото тези моите ученици в момента. Сега с 2 глави над мен, огромни деца. И много силни. И също ми направи впечатление треньора. Първо си казах, боже, този колко е страшен. И в следващия момент разпознах в лицето му мой приятел, с който сме тренирали заедно. Ходили сме заедно на състезания, дори ми е съдействал. Просто уникална изненада. Въобще, ако мога да се изразя с едно изречение, нямате представа какво направихте за мен. Ами да, нека му покажем господин Колев, който е един от шефовете на БНТК, Българска национална федерация. Благодаря. Мерси. Нека да кажа нещо тук. Това е една мечта, която е сбъдната. Нека тези деца да им помогнат да сбъднат своите мечти. Това е което трябва да правим за възрастните и за младите. Честито. Много благодаря. Защо не знаете какво означава това за мен? Всяко едно дете има мечти. И ако имах вълшебна пръчица, наистина щях да изпълня всяка една мечта тяхна. Те са много чисти, много открити, много откровени и не са толкова сложни мечти, не са неизпълними. Но много е хубаво човек да мечтае. Много е хубаво. Някой се случи нещо хубаво, някакси ако може да го хване това хубаво, да го изстреля към следващия до него. Аз така си го представям. И ще продължавам да предавам така. Baby, I'm
Искам сърдечно да благодаря на фирма DAX 96 и лично на госпожа Елена Здравкова за решението да подкрепят Яна и нейната дейност и да оборудват залата с огледала. Благодарим от сърце и на фирма Maxima Trade за осигурената от тях специална настилка, с която сигурността на децата вече е гарантирана. Благодарим и на Българска национална федерация по карате, както и на състезателите от карате клуб Friendship, град Пирдоп, за подкрепата и изнесената демонстрация. Благодаря ви. Всички вие сте част от екипа на Предай нататък. А сега нека посрещнем една усмихната жена, която раздава себе си и предава нататък. Яна Лебедева. Здравей, Яна! Много ти благодаря. И аз прекрасно изненада. Просто благодаря. Това е за градинката. Много ти благодаря, че нищо. Подозираше ли, че Румяна стои за всичко това? Сега научи. И виждам сълзи в очите ти. Сълзи на радост. Напълно щастие. Със сигурност благодаря ти, Руми. Много се радвам, че сбъднахме мечтите на децата и твоите. Точно това щях да кажа. Това е една моя мечта, която от вече цяла година се опитвам да реализирам. Така и стана ясно, че няма да мога сама, но благодаря, че те има. Благодаря ти за помощта. Наталия, благодаря. Благодаря ви. Благодаря ви за доверието и за хубавите думи. Разбрах, че си дошла в студиото придружена от група деца. Това е една малка част от групата по танци. Между другото, искам да кажа на всички, че откакто вече имаме огледалата, имаме това татами за школата ни, децата се увеличиха. Имаме повече деца сега, които тренират при нас, които танцуват и за мен това е просто огромно сбъдната мечта. Страхотно поздравление! Благодаря! Ами, можем да поканим децата. Добре. Как сте, момичета? Благодаря. Добре дошли. Аплодисменти за Пасо Калиенте и за феноменалния Раул Торес. Заповядайте при нас, заповядайте при нас. Здравейте, Раул. Здравейте. Много ми е приятно, че сте в нашото студио днес. Здравейте. Може да прегърнете Яна. Страхотно. Страхотно. Благодаря. Браво, Диана. Благодаря ти. Само е много приятно. Деца, това е самият Раул Торес. Той е учителят на вашата учителка по латино танц.
Раул, каква ученичка беше Яна? За мене, от кога познавах Яна, Диана Пербо. Тя е страхотна момичета. Аплодисменти а Яна. Като момичета, като жени, като мама, като спортиста. Тя е много талантлива. И пак плачеш. Виждайте се, обичам го, той е мой учител. Разбира се, да. Момичета, това е човека, който ми даде всъщност това, което аз опитвам да дам на вас. Надявам се тази среща днес да е направила Яна още по-щастлива. Благодаря ти, че предаваш нататък във всеки ден от твоя живот. Благодаря за това, че днес Раул Торес беше наш гост. Благодаря ви на всички ви от сърце и честит празник, защото днес е деня на народните будители. Виждате ли тук между нас една жена, която може да бъде наречена народен будител? Да. И тя е, нека изкрещим името й. Яна! Точно така. Да предаваш нататък означава да вярваш в мечтите, своите и тези на някой друг. А после да поискаш и да ги сбъднеш. И да го направиш. Ако и вие желаете да сбъдвате мечти, доверете ни се и ни пишете още сега, защото ние вярваме в тях. Повярвайте и вие. Това е Предай нататък. Режисьора пита какво сте се разбрали. Още един танц. Да, трябва да потанцуваш още с още един човек. Без музика. Не! Не, моля те, на коленете, моля, остави ме. Не, само. Няма да се справя. Не, дайде. Леле. Салс. Добре, може.